часа вечерта. Следващата спирка на екипа е на бензиностанция в един от крайните квартали на Истанбул. По случайност на сета и Седа Демир или Седев. Питаме какво е новото около нея, но определено не очаквам точно този отговор. 4 Ocak'ta evlendim. Новината, която споделям за пръв път пред вас е, че се омъжих на 4 януари тази година. Никой в Турция не знае. Много съм щастлива, понеже вече не съм само аз, а сме ние. С съпруга ми се запознахме в университета, после станах на гаджета. Той не е актьор. В момента прави магистратура. Още не сме вдигали сватба. Всъщност, за сега ние подписахме. Свършихме цялата работа само с един подпис за брак. Седа следва политология в Мармарския университет в Истанбул. Преди 4 години се явява на кастинга за Листопад с идеята, че ще я вземат за някоя малка роля. Продуцентите обаче й дават ролята на Седев, героиня, която е създадена за да бъде любимка на зрителите. Не стана така, както очаквах. Смятам, че роля за това изигра силното актьорско присъствие на Денис Чакър, която играе жената на Шевкет. Сякаш тяхната любов беше по-правилна, на по-преден план, а любовта на Седев беше упреквана за това, че продължава да го обича, въпреки че той вече е женен мъж. И хората упрекнаха мен вместо нея за номерата, които му върти. И аз страшно се изненадах, защото принципно би трябвало на нея да й се досват, но тъкмо обратното. Въпреки че аз бях наивното момиче, което таи дълбоката си и искрена любов в себе си, която е само платонична, но хората не ме приеха така, а като момичето, което се меси във връзката на Шевкет и Ферхунде. Седа казва, че харесва Седев. За бъдещето на героинята си казва само, че тя ще остане вярна на чувствата си към Шевкет. След срещата ни с Седа се разделяме с екипа на Листопад. Това са последните им снимки за 138 епизод от семейната драма. Истината е, че Истанбул е скрития главен герой във всички сериали. Къщите, в които се снимат те, са новите забележителности на града. Сега с нашия гид ще ви представим главния герой в Листопад, а именно къщата на Али Раза. Там ни посреща собственикът ти, Изет Бей. Разказва, че сградата е паметник на културата. Тя е била собственост на един от дворяните в близкия султански дворец Бейлер Бей. Днес домът на Изет Бей е и снимачна площадка. Декорът стои постоянно тук. Той е доста по-различен от това, което вижда зрителите у нас, но какво се случва не може да ви издадем. Изет Бей живее в 2 стаи на 2-ри етаж, доколкото може да се живее в една от най-големите атракции на Истанбул. Ако щете ми вярвайте, но ми звънят посред нощ. Спомням си за един случай. След полунощ към 1:30 пристигнаха 3 минибуса от Баку, Азербайджан. Жени, мъже, деца. Представете си, дошли да разгледат по това време къщата, където се снима сериала. И очакват аз да отворя вратата, да съм любезен, да ги разходя из къщата. Хайде да беше през деня, не се, все щяхме да се разберем. Ама през нощта идват от Баку, от Нахичеван, от Тебрис, от Европа, Германия, Франция, Белгия, Англия, Дания, от Австрия, даже от Австралия, Канада, Бразилия, откъде ли не.